И като слушаха това, той продължи да говори и каза една притча, защото беше близо до Иерусалим и те си мислеха, че Божието царство веднага ще се яви. Затова каза: някой си благородник отиде в далечна страна да получи за себе си царска власт и да се върне, и повика 10 от слугите си и им даде 10 наси и им каза: търгувайте с това, докато дойда. Но неговите граждани го мразеха и изпратиха след него посланици да кажат: не искаме този да царува над нас. А като получи царската власт и се върна, заповяда да повикат при него онези слуги, на които бе дал парите, за да знае какво са препечелили чрез търгуване. И така дойде първият и каза: господарю, твоята мнаса спечели 10 наси. И му каза: хубаво, добър слуга, понеже в твърде малкото се показа верен, имай власт над 10 града. Дойде и вторият и каза: господарю, твоята мнаса принесе 5 наси. А каза и на него: бъди и ти над 5 града. Дойде и друг и каза: господарю, ето твоята мнаса, която пазих скътана в кърпа. Защото се боях от тебе, понеже си строг човек, взимаш това, което не си положил, и жънеш, което не си посял. Господарят му каза: от устата ти ще те съдя за услуга. Знаел си, че съм строг човек, който взимам това, което не съм положил, и жъна, което не съм сял. Тогава защо не вложи парите ми в банката и аз, като си дойдех, щях да ги прибера с лихвата? И каза настоящите до него: вземете от него мнасата и я дайте на този, който има 10 мнаси. Казаха му: господарю, той има вече 10 мнаси. Казвам ви, че на всеки, който има, ще се даде, а от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А онези мои неприятели, които не искаха да царувам над тях, доведете ги тук и ги посечете пред мен. И като изрече това, Исус тръгна напред, като се изкачваше към Иерусалим.